своите функциите е по-тъжно. Бе, по-добре съм от тебе. Що? Да вози там да делаш и плеш. Някаква катеричка вика, че съм бил там. Някаква катеричка баща. Той си мисли, че това е лесна работа. Той взема на камера и диска се обърне не може. Такъв пи да си има куче му да пие от макуча вода. Такъв преди като хода, той беше 1,85 и е свалил 10 см надолу. Ако натиска тази камера надолу. Тя го провела гърба Да, аз бях тогава войник и се връщам в казармето, го търся, той някаква слаба такива. Цигани се бият и той беше като фанал камерата. Такъв, като се гърбил вече му пука, гръбнака му пука. И те му налият с един мъркуч вода и бира. Каквото иска. Тя с акумулатор ли тая камера, бе? Що не пусна жиците? С 4 коли, 2 или 3 такова, едната с едно гнездо. И се зарежда, свършва и я прехвърля. Така беше. Тя батерията беше по-скъпа, колкото камерата стоеше. Това ли едното му рамо е малко по-надолу? Дясно. Ма снимай океана, не снимай мене. Дата ми прави такъв... Скеч не прави, да. Монолог. Малко на там, от бебето. Мама, къде е? Кажеш какво бояеш, искаш какво цвят. Вика, защо? Той вика, няма да се набе. След това, че съм изморен, рано ставам, късно се връщам. Тя ще направи. Отделна стая с всички удобства. Сега ще ти нерваш. Сега те ще си гледа видео. До 2 години да ви кажа, до 2 години е мъка страшна. Цялото нещата стават лесни. Какъв обект хвана, бе? Океанския.